програмиране и на 26-ти и следят сайта на, за Олимпиадата. Искам всеки от вас да се яви на първи кръг на Олимпиадата. Чувате ли ме? Има ли някой, който мога да ми обясни причина да не иска да се яви на първи кръг на Олимпиадата? Предполагам, че това би било причината, но аз смятам, че нищо няма да направя. Това е глупава причина. Точно за това има първи кръг, за да може всеки да се пробва. Причин, моля ви се всеки от вас, например днес, да отвори netmg.org и да приключи с тази тема, да запомни, че там някъде на 8-9 ноември, някъде в 5-та година. Бре, сега ще слушаме човек с танк, който ще ни разкаже за... Слушаме. Добре, ето тук. Искаш ли да рисуваш неща, ако може да е пейн? Добре, първо слушаме условена задача, пиши я тук. Първата задача да се намерят броя с разни компоненти в това. Кой как може? Супер! И? Това сме правили и един вариант да се върне по някъде. Добре, да го напишем. Добре, мога да почнем да обяснявам за мен и това и да дам. Тази задача, колкото се е правили, мислята ми е, искаш ли по-креативно решение, колкото да бъде някакво спокойно? Да, ще трябва да покажа по-креативно решение. Така, колко от вас вече доходили това нещо и айде да бъде да покажи тъпото решение и след това да се върши най-някакъв час за това. Това важно ми е да обяснявате. Добре. Това си първи три. Ще си попазя с списък на съседите. Съседи ще ми бъде на всеки вектор, който ще спазя съседите на всеки.
почни. Тези на А ще се може да бъде. Добре. И тези на Б ще бъде. Добре, как ходят? Ще напиша само бъдето на отделна функция. Ще има един или по момента, който ще бъде начално бъде. Ще започнем като ще сложа начално линия. Докато баса ще не е празна, си взимам началния елемент, този, който е начало на башка, с който се прави. Той ще бъде равен на върху на башка. Обикновено всички негови съседи са всичко. Ако съседа, който да принесна от момента ми е обходни, допълваме капашката и демонстрираме към. Това е важно да махнем елемент, който не взимаш. Може да не си да махнем. Добре, да си видим колко спорни компоненти има, може да видим колко възвестни пари. Един друг ще го считаме за това, като вече е тук на кашката. И тук като тук е начало, не бъдам ходен с тези чана. И когато слагаме за тези кашката,
съм глобална промяна, защото искам да пусна групата на няколко пъти и не искам да сме лирисни.
Да, мога на както да обясня надолу, че сме един фан. Не мога да дам подсказка, трябва да му обясня. Добре, хопси, дължам един инфанда. Е, да намираме кои въртове са една сърдна компонента, текста. Като ги свържим всичките с един лох родител. Сега ще го показвам да видим. Е, това ни спича път на ребрата. Мисля, че имаме ребро от 0 до 3. Отначално върхвен и искам да знаем за всеки вид, какво му проекта в Гринто. Отначалото няма да поставя ръка. И проекта в родител на всеки вид ще се мисли. Задолния ред ще напиша родителите. Писал тези родителите. Вярваме списъка на ребрата и виждаме, че има ребро от 0 до 3. Тогава ще кажем, писал сега родителят на тройката е тройка, родителят на 0 е 0. Като направим ребро от 0 до 3, ще кажем, че родителят на 3 спира да бъде 3, става 0. И
се продължаваме, гледаме. Той е 0 до 1. В момента родител на 1 е само в себе си. Искаме да кажем, че родителят успива да бъде себе си и ставам 0. Слагаме на 0 от 1. И казвам, че родителят на 1 става 0. Взимам своя струна. От 2 до 3. Гледаме, че 2 и 3 сме свързваме компоненти. Слагаме ребра, само ако до сега не са свързани, не са от една компонента. Как разбираме дали са една компонента? Би трябва праводителят или плачаните на родител да е един и същ. Ето вече едно. Едно и три са в една компонента, както и нула, защото и на тримата родителят им е нула. Да гледаме 2 и 3, виждаме, че на бройката родителят му е 2, на тройката е нула, значи не са свързани. Свързваме ги. Правим ребро 2 до 3. И родителят на двойката. Гледаме, че 2 и 3 не са една свързана компонента, защото имат различни родители, на двойката е 0, на двойката е 2. Тогава може да правим ребро от 2 до 3. Правим ребро от 2 до простата на 3. Следно, бащата на двойката става също като бащата на тройката, която е нула. И вече виждаме, че 0, 1, 2 и 3 имат един и същи родител. Трябва да им кажа, че са една и съща свързана към родителите. Пащаме следващото ребро, колко 1 до 4. Виждаме, че 1 и 4 имат различни родители, но 1 и 0, на 4 и 4, значи са родителите в родителите. Свързваме ги, като не свързваме единицата с четвърката, свързваме четвърката с родителят на единицата, който ще е 0. Тогава 0, 1, 2, 3, 4 става в комисията с другите компоненти. Това ще ми се върши с 0. 100, 6, 7. Че 7 не са в комисията с другите компоненти, защото родителите ми са различни, и ще се върши с комисията с другите. Тогава родителят на 6 става също като родителят на 7. И слагаме разделение така. Родителят на 6, 6, 7. И виждаме, че 6, 7 вече са в една свързана компонента. Това ще ме разделим по ребро, то от 5 до 6. Виждаме, че 5 и 6 са в различни свързани компоненти, защото имат различни родители. Родителите 5 на 6, 7. Така ще ги направим в една свързана компонента, а ние казваме, че бащата на петицата ще трябва да бъде 5 и ще стане същия като бащата на шестицата, което е 7. И слагаме ребро. И вече виждаме, че имаме 3. Свързани компоненти. Общо и това. Въпрос имам.
защото има ребро в моето сърце. Просто казваме, че родителят на седмицата. Да, родителят на седмицата ще стане нула, съответно всичките, които са имали за баща 7, ще имат да стане нула. Всички също имат за баща 7, да. 5, 6 и 7 ще имат баща 0. Добре, опитайте се да напишете свързани компоненти с и какво ще ви покажа още една задача, която решавате. Може ли да ви остава някакво послание? Чакайте, ще избера някой по-любопитен свят.
беше да се отлича.
Сега ми бъде чисто това работа, какво това Паше го пише. Да.
Thank you.
Трябва да ги сега. Сега ще напиша кода на свързи. Сега ще напиша решението на свързаните компоненти. Вярно. Брали се ще ми кажа. Добре. Най-удобно ще ми... Ще си пазя ребрата в друг круг. Сега ще ми помни двата върха описващи реброто. Имам масиво такива структури, които се казват за ребра. Решението на свързаните компоненти с елементи. Те твърдят, че не, обаче аз мисля, че работи. Добре, сега си увода кода, е ми е броя вълкове, е ми е броя ребра. Ходеше ми списък на ребрата. Добре. Нищо. Та ще имам масив, който се казва баща ми. И в него ще си... Та в него ще си пазва... Кой е бащата на всеки един от върховете? Добре, да напиша Union Pine, че ползвам две функции. Едната ще се казва Union, другата Pine. Като после прави Pine, ще намира първоначалния родител на върха, който му подам. А Union ми трябва да обединявам два върха. Thank you.
Добре, пак го начално бащите са ми изпълнени с нули. Не е един параметър, на който иска да ме намери бащата. Това, ако баща ми е да, равно на нула. Искам да връща самото аз, защото първоначално всеки брък е баща на себе си. Друг случай искам баща ми от А. Става равно на компания. Ще връща баща ми. А, ясно? Добре. Трябва да напиша пункт, която се обединява бъл. И вече си ми възможно, което си благодаря. Той каза, че възможно на А. Това е равен на възможно на Т. Началото, като няма имам ребра, и всеки връх е там баща на себе си, имам брой свързани компоненти, колкото ми е броя на върховете. Това... Отговорам, че става равно на N при цялото. И искам всеки път, когато обединя два върха, които не са били обединени сега. Броят на свързани компоненти да намалява с едно. Дава един цикъл, който ще обикаля по обратно. И ще гледам, ако върха в края на едното ребро. Ако върха в края на... Ако единият връх на реброто не е свързан с другия връх на реброто, значи са отделни компоненти. Искам да ги обедня и да намаля броя на компонентите сега. Сега ще ги обедня, като кажа, че бащата на единият е равен на бащата на другия. Да не почва да има по-друг баща и да се свързваме с един и същи компонент.
проверявам дали двата върха са в различни свързани компоненти. Ако така ги обърнявам, тогава трябва да намаля свързани компоненти. И накрая ще изглежда на това. Това трябва да тесто. Извини, че има три свързани компоненти, това мая дядо. Добре, каши, има ли въпрос скоро? Сега ще ми покажа една задача, която това ще е полезно. Задачата 20-та от дни на конкурсия. Мога да ви я разкажа на бързо. Добре, значи имаме граф, някакъв първоначален, за който пояснен всъщност е дърво. Което значи, че няма. Да, имаме дърво. Което ребрата му имат някакви тежести. Което така, видите да групко реброто от 1 до 4 тези 3, от 4 до 5, 4 и така нататък. Та на вход ни се дават разстоянието от първия връх до всички останали, втория връх до всички останали, третия връх до всички останали и така нататък. Се оттая да се изведе като списък на ребрата,
като списък на стените в първоначалния вариант. Съответно по тази картинка, например, ще ни бъде дадено, че пътят от 1 до 2 е 5, че от 1 до 5 е 7, от 1 до 3 е 14, а на изхода трябва да изведем, че едното има 1 сектор 4, двойката има 1 сектор 4, четвърката има 37, т.е. 1, 2 и 5. Аз това ще обяснявам направо как се решава или... Да, мога да го кача. Чакай да ти покажем. Сега ли сме закачили всички тези неща? Смисъл 1, 4, 2 и 3 сме ги закачили към 0-та. Пет и шест сме ги запишили към седмицата. Така като свържем седмицата с нулата. Тези неща ще продължат да бъдат закачени към седмицата. 5 и 6 ще продължат да бъдат закачени към седмицата. Обаче ако питаме 3 и 5 в една и също свързана компонента ли са, то ще види, че на 3 баща му е 0. Ще види, че на 5 баща му е 7, а на 7 баща му е 0. И ще сме записите към 0. И посъвето на този ред. Thank you.
защото ако се седна ОМИ и дебела. Няма публична дума и ОМИ. Харесвам ти.
Wow.
Thank you.
Thank you.
Сега за задача. Отначало може да предположим, че абсолютно всички тези неща ги има като ребра. Смисъл, сега се пърм, да се скаса вече, от всеки връх има ребро към всеки и то тези тази стойни, където ни е написано тук. А ясно? Не е това условието на задачата. Ето това. Тези числа са ми написали в книжка. От началото може да предположим, че от всеки връз има път към всеки и той кажи колко са ми задали на хора. Добре, в началото е ясно, че най-малкото ребро по тежък, задължително е ребро. Задължително съществува има такъв път. Защото това няма как да се получи от... Защото това няма как да се получи от бора на някакви други неща. Съответно е хубаво да си структираме в ребрата по техните тежести и стойности. Трябва списък от ребра, ще изглежда така. Поглядаме. Това са около 3 лева. Че да. Да, на нас винаги ни изгодно се взима най-малкото ребро, защото той има най-малко шанса. И някакъв бог. Бойката, например, никога няма да изпъл. Дължиня ще си цяло ребро. Така. Какво ще правим алгоритмът и да взимаме най-малкото ребро, само ако то свързва неща, които не са били свързани до сега. Тоест, ако едно е било свързано с 5 и едно е било свързано с 2. Няма да вземе реброто между 5 и 2, защото те вече са в една компонента и са свързани. А ние няма да затваря ребро, защото на принципа ни графът ще стане графът на ребро. Тогава ще отстъпим, какво ще направим? Взимаме двойката и тя задължително е ребро. Зелено ще показваме ребрата, които не сме видели. Ако взимаме и казваме, че това е задължителна част от така. После отиваме на тройка. Тя ни е реброто между 1 и 4. Гледаме дали 1 и 4 вече са свързани. Това го правим с линия тайп. 1 и 4 не са свързани, затова да се имаме реброто 3. После стигаме до реброто 4. Това е между 5 и 4. 5 и 4 са още са свързани. Затова взимаме реброто 4. После отиваме на 5. 5 свързва 1 и 2. Само че 1 и 2 вече са свързани с 4. Затова не взимаме 5. Стигаме. Отиваме на 6.
ще свързва D5. D5 вече са в една компонента за това не видим. Отиваме на 7. 7 свързва 5 дни. 5 дни сте още са свързани. Другата седмица свързва 5 и 1, които вече са свързани. Това ми вземе. Гледаме 11, тя свързва 3 и 4, които вече са свързани. Това ми вземе. Гледаме 13. Тя свързва 2. Да, ни взима най-малката ребра, така че всяко следва с къде на пола. Добре, как ще ми става политема? Също така може да спреме кожните, когато вече сме дели N-1 ребра. Те са 5, но ние сме вече взели вече 4. Защото като е гърло, ребрата винаги са си по-малко от ръката. И това решението, това ми гарантира най... Това ми гарантира правилно да не мога да бъде, защото взимаме най-късата ребра, които няма как да се сбори. И свързваме нещата с ребро само от където не са свързани. Ако вече са свързани, това ми трябва да сме видели с по-късно. Едноката е свързано с 4 и 4 свързано с 2. Те вече са в една съща компонента. Смисъл има просто от едно към две. Това разбира се, че има и не свързва с едно. Вържиш ли? Мога да му напиша това. Това се нарича минимално покриващо време. А може да ми стане това? Какво ми стане тук? Не то стане друг. Представете, тези вече много ще ползвам линия файн, за да мога да разбера върхът, който искам да... Ако мога да разбера двата върха, които искам да сложа в момента, дали вече са свързани. И ако не са искам да ги свързвам, ще си оставя функцията на Unify. Както е Unify. Това, което искам да си прибавя в структурата, ще бъде стойността на реброто. Ще представя и на какво искам да ми довеждат. Описанието на реброто от кой до кой връх е и стои само. Както вече ще го изпитате. Тъй като ребрата са ми
Шрук, когато аз искам да деструктирам по тези стани, ще си направя оператор, който ми. Ще приема два параметъра. Два параметъра. И първо. Искам да ретърнва да ми точка валя, какво малко е бето. Чакай, ще стане малко. Това вече е добре. Ще си че много лето за бърляване за четири. Да се включим да. Сега да се обрата, да се включим от най-малко към по-голямо. А да го напиши ли си с функцията? Добре, като си взема едно ребро, това, което искам да проверя до него, е дали левия му край, десния му край вече са от една среда на континента. Това става и предишната задача. Не са свързани за информация, да ги свързвам. Тъй като иска да дадат, че си иска да се изведе с помата на
тази системите на ТТБ. Ако обратно са свързани, значи искам да взема и това добро. Трябва да се покажа, че стрелите на... Чередини има и другия край са тези. И да се свържим, за да мога просто да проверявам дали вече са свързани или не кажа, че. После ще стигна всичките му съседи, ще ги отпечатам. Обаче не се чух. Тук трябва да разбежим сами. Не че бъде лавен на тема. Да,
а няма да изгледа, ще... Тук искам всъщност да навеждам само тениска на ребрата, не се ясно.
английската. Проверен. Добре, има значение. Тук няма бъдва, просто трябва да се сочетира и стрей запитни системи. Да. Да, трябва да се изгледа да сочетираме.
Надявам се да ви е харесало това, което случва тук. Мен лично ме оплаши. Искате ли нещо да довършиш или нещо да питаш? Не. По-скоро да... се случило всичко, което искахме. Да ви припомня новини.